Във Враца се проведе международен турнир по лека атлетика Ботева слава. В състезанието взеха участие деца родени от 2001 до 2011 от страната и чужбина. Организаторите раздадоха 29 комплекта медали. Домакините от атлетичен клуб Враца спечелиха 16 отличия в надпреварата. Днес се включиха атлети от Сърбия. Призьорите в отделните дисциплини и възрастови групи бяха наградени с купи и медали. Златен медал на 50 метър спринт при момчетата родени 2008 спечели Деян Цветанов от спортен клуб по лека атлетика Ивайло Младенов Враца. При момичетата Анжелина Петкова спечели първото място с резултат 7 секунди и 96 стотни. За родените 2009 шампиони станаха на 50 метра Георги Попов и Теодора Симеонова от спортен клуб по лека атлетика Спартак Плевен. Спортен клуб Олимпия Враца също се представи много добре. Треньора на клуба Юлия Борисова остана доволна от възпитаниците си. Ами, стана добро състезание, времето позволи и навън, и в залата да се направят добри постижения на този етап. Доволна съм от моите състезатели, ние участвахме с 23 състезатели от всички възрасти и надявам се и децата да са доволни, организаторите бяха добре подготвили състезанието и стана едно много добро състезание. Мога да кажа, че имаме добри деца, но поради липсата на част от условията вече имаме за зимните условия имаме зал, обаче нямаме възможност за навън за подготовка, тъй като нямаме такава настилка за на стадиона, както всички знаем. И за това малко ни пречи за лятната подготовка, да си развиваме подготовката на този етап. Трябва да се задоволим с залата, което за дългите бегачи и за средните бегачи не е много добре, само за спринтьорите. Да има по-голям прилив на деца и желаещи да се доспортуват са точно условията. Вече имаме и доста деца, които се записаха в нашите клубове, след като вече беше готова залата. Така че се надяваме, че за навън, като стане, когато стане стадиона, ще има още повече желаещи, което е предпоставка и за по-добри постижения, за по-добро развитие на леката атлетика. Михайла Митко от спортен клуб Олимпия Враца спечели златния медал на 100 метра при девойките родени 2003-2004. И не беше толкова трудно, ама в моите серии нямаше толкова голяма конкуренция и трябваше да съм в първа серия с по-добрите от мен и заради това. Какъв резултат постигна? 12.76. Подготвяш се за следващото състезание, кое ще бъде това? В София на под 18 национални шампионат на 100 с препятствия и сигурно на 100 метра не се знае още. В същата дисциплина трета остана с отборничката на Михайла Силвия Йолова с резултат 13 секунди и 0,6 стотни. Първото място моята съотборничка Михайла определено е по-бърза, но до второто място много малко ме далеше. Какъв резултат постигна ти? 13 секунди и 6 стотни. Това е резултат на скок дължина? Резултата доста слабичък. Обикновено имам 4,95 см, но на състезанието 4,26. При юношите на 100 метра най-добър резултат постигна Алекс Ивайлов от атлетичен клуб Павел Павлов Враца, Боян Костов от клуб по лека атлетика София, метна най-далече диска в дисциплината при мъжете, Тияна Джурджевич от атлетичен клуб Балкан Димитровград, Република Сърбия, спечели златния медал при девойките на 100 метра. Турнира Ботева слава бе оценен като много добър и с отлични постижения на участниците.